Ка викаш, че живее ли, бако? Его, момчета ми направиха от пит-стоп гараж. Вече няма да штрака карето. Притисни ги момчета, ама ще се приберем. Ще се прибереш, бе, няма спиш, бе. Па и да оставаш. О, ма ще спим в гаража, тук ще пием. Къде да спиш, бе, няма да остане. Здравейте, пиратели! Отново се върнахме. И този път е отворено. Право се качваме горе с колата. Той човечец, какво ли си откърнал, а? Какво ли си беше оттътрал? Нещо музичи. Айде, тук напред е тази долната сграда. Мисля, че е тук излезнаме. Яко бързо обрасло да е. Имаш късмет, няма да одиш с пеша. Супер. Като че Бойко нарочно тая чул да ти отвори портата, тук те докарва направо на место. Пате Боко. Одеве обърнах джипката пред неговата къща. Не бате ти Боко пред къщата. Ами знаеш ли, що е отворено? Отдолу портата. Защо? Нали му правят ревитализацията. Ние заради това сме дошли, между другото, да проверим, защото чухме, че е почнала ревитализацията. Искам да обиколя да видя дали е истина, защото той търга миналия месец, нали? До 21 беше. 21 или април или 24, нещо такова. Бе, преди един месец точно мина търга. И сега ще видим. Преди малко, като идвахме насам, това градушка ни пра, какъв дъжд беше, какво чудо. От години не ме е правил такава буря. Особено с колата. Направо небето черно стана. Това път ще си влезем тук културно. През главния вход. Киното си е все така мизерно. Не е чистено тук. Ма те не могат, тя е огромна сградата и ще видим откъде са почнали уж да чистят де. Не мога да изчистят цялата наведнъж толкова бързо. Не. Обаче това е изглед към градината. Тук
Парка е бил много готин едно време, гледал съм снимки. Обаче отдавна е станало джунгуе. Искам да се кача по тях, защото миналия път не си носих фенерче. Ти ще идваш ли? Че съм много странно. Колко е високо тук. Ти няма да мога да минеш. Мен па сам не ми съди. Ай, други път, ай. Обаче е много готино като вали. Едно спокойствие, птичките. Много готино. Една стълба почти са изкъртили, мамичката им мръсна. Видим тук. Мордор. Има ли наркомани? Моля изкочи някой наркоман? Мъжки нямаше никой като идвахме, да, ама може да има някакви настанили се такива най-матери. Ужас. Ау. Ея джипката. Ай, от тук нагоре. Бате пас. Ужас. Това било готин графит. Кой е бате пас? Аз търсих в Google. Ау, тук как смърдинало, пожарено. Всичко е горяло брутално. Какво става? Ваната пак е мръдната малко. Нали имаше една забита дъска в нея? Сега дъската я няма. Това е директен шорткът към кабинета на Тодор Живков. Пак не си взеха някакви оръжия да е. Тук ми беше чудно. Това, тия дървени, стая ли е било това? Какво? Няма какво се чудим направо. Тук е тази зърната спалня. Не. Ма и тук не е чистено. Ушки им казаха, че са почнали, аз за това... Да бе, аз ще обиколим сега да ви има. Ма не, набързо е така. Да. Там тече яко тавана. Това е тук са покрай Мордора се влиза в една стая. Ето я. Там някаква баня ли е било?
Много ми е чудно. Ти знаеш ли, че това било, може би, стая за лична охрана е тук. От тулбото, може би тук, примерно, са имали стайчка и са върдили тук байти Тошо. Защото е това вече му е стаята. Тук това му е било. Както знаете, кабинета. Тук е малко май по-чистичко, бе. Само гардероба. И отзад е едната спалня. Тук са... Чакай се, как беше? Това е тоалетната. Тук абанодите, помниш ли как се стреснаха от оня, дето беше вътре и гледаше ваната с челника? Какво? Хайде да не изскочи някой, не влиза и така смело. Ще скочи, аз ще скочи. Само че този графит тогава го нямаше, когато не дремеше тук на ваната. Дето ги стресна. Да. И ваната си беше тук. Ой, виж. Да, това е спалнята и може би на този креват е спал Тодор Живков. И тук ми беха заръчали тази камина да фана да я премера с рулетката и забравих рулетката. Обаче то са вали и пак не става. Ама... Я да ръгне камерата вътре да видя. Все пак. Камерата нагоре. Горивната камера. Това чудо инженери са го проектирали. Не би трябвало... да, това е задната спалня. Втората спалня за гостите. Я видим, бе, то тук е това... Има врата към онова горялото, дето е пълно с мебели и не може да се мине. Някакви буклуци. О, така ми се струва, да. О, да. Има някаква тайна стаичка отзад. Да. Може да е баня, но не ми се влиза. Сигурно е баня към тази спалня. Специално съм обещал, че ще направим втора част, подробна втора част на първия филм за резиденцията, дето пуснах, в който ще влизаме само в подземията. В тъмниците, в мазетата. Той са не съм си взел оборудване. Само един фенер. И съм дошъл само да го обикола набързо да видим нещо чистено ли е. Влизахме ли? Влизахме, ама ще тръгнем по ония коридор нататък. Не от тук. Да? Да, бе, са. Той къде беше, бе? Сега ще го намерим. Иванка, как зашлява пак? Ние добре, че сме на сухо. Найдел съм сюрите. По това стълбище ще минем някой път. Ма не сега. От тук надолу. Това не сме го гледали май надолу. Другия път ще остане за втора част.
така, обаждай се чат пат, ако има някой да се покая, не да ни изкара къла. Абе, тук. Май е... Ринато е с лопата, да. Ето. Как е събрано на купчинки. Направена една пътечка. Да. Ей, там, виж. Абе, тук. Ей, тук са си правили парти, бе. Има конфети. Ау. Как ще се прибираме в това време, бе? Джунгриц. Тя тази стая май си беше изчистена и преди. Да отиде? И няма там у нас стая. Купон са си правили, частно парк имал. Опа. Доминус. Но, тук не е пипано. И там не е. Манирките ли? Не, Що? да не се виждат последните цифри. То па някой ще тръгне и се обажда. Да, его е. Тук са чистили, значи, този коридор малко. О, ево, тук се излизаше на терасата, бе, на тази голямата тераса. Това си запазената баня, човек. Погледни. Тя е чисто нова. Да, само ако се изчисти отгоре ни панелчета, цък. Ще готово. Ау. Ние добре, че сме вътре из сградата, ще изчакаме по премине дъжда и тогава да шурим. И какво? Аз до орде стигна до джипа, ние добре, че пак... Сега стряскай, бе! Я виж каква градушка запука, я. Ева виж. Светнете ма види къде съм и нарочно гръмне да ма стресне. А? Не знам дали се вижда на камерата. Градушката. И дъжда е яко студен. Ние да си продължаваме кръгчето. Значи тук нищо не е правилно. Сапа не мога, аз намерих откъде се излиза на тераса, сапа не мога да излезем, че вали. По това стълбище надолу се стига до подземния тунел. Нагоре се качва, нали? Ма няма ли... Ходихме ли горе? Нали оттам слезваме, да? И то няма къде ходим повече, то надолу е подземието. Трябва да стигнем към басейна, мисля. Аз искам да си ходя. Оти? Защото искам да си ходя. Какво па се стресна па сега? Ето, да ми на някъде.
Вали ме! Абе, как откъде се стигаше до басейна, бе? По коридорите. Май трябваше... Това другото криво, ама... Той басейна е там отсреща. Защото все си мисля, че басейна може да са го чистили. Има логика там да са почнали първо. И тая камина някой път ще измерим с рулетката да видим. Да си я копираме някой път, да си направим една такава. Ето там басейн. Ай, някой друг път ще дам пак им. Значи работата е ясна, нищо не са правили. Нали? М? Добре, сега как ще стигнем до Орде, направя 5 крачки до колата човек и ще стана на мишка. Там е. По принцип може да се върнем и да застанем точно срещу мен. Ама то взе това намалява, да. Сега ще гръмне. Аз какво ти казах? Няма много взе да вали и се отказахме да обикаляме. Ще направя тук. Той постоянно стъклото на джипа само са поти човек. Нищо се не види, дразна са. Много скапана работа. Гледай, ще да сваля джама. Я погледни тук какво става. Реки. Нататък да е гаража са. Какво става? Нищо се не види това буклук. На всичките стари коли от 90-те години джамовете се съпотат. Много отвратително. Колата дали седи, бе? Нещо ми се вижда, че Майя нема. А? Не виждам. Той може да си е там, нищо се не види. Ау, как се не вижда нищо. Дали няма да се излепа стената. Щеше ми се да идем към басейна. По-логично, дето викам, може би от него са почнали, че е по-лесно. Пък Полина вика, че може да са почнали от подземията първо да чистат. Защото си личеше, че са идвали коли и камиончета. Тя заради това долу е отворена портата, да? Еми друг път пак ще да снимаме, може би втора част официално и ще разберем. Даже ако има време и наистина се съберат хора, може да дойдем да помагаме и ние в чистенето. Така. Айде, довиждане и до нови срещи! Айде, довиждане, банки! Това ти е подарък от YouTube. Не! Покажи го тук да се види. Който не го знае този канал, да се абонира веднага, моментално.
Много ви благодарим, господин Ангелов, за оказаната подкрепа и съжаляваме, че не можем да дойдем на Севлиево, а на другия път ще се наговорим и ще се срещнем и с Краси, и с цялата групировка от Монтана.